ništa nisam vas. To je od gore kaza. Bog je izbran na tozi svijet. Najdolnuto, najništožnuto, najnemošnuto, da posrami silniti, je to sad počeo je. Što toko ne dođe kapacijet na zanje. Toko meni se, tako se, profesor nije dodao. Всички се оплашиха. Но Господ даде този смел дух на един ничтожен, а че той ги оплаши. Жеглав си един работник, чукал камъни. Бог се подиграва с всяка човек. Разбираш ли? Моята уста не е млъквала. Моята уста не е спирала. Няма беше страх нито от властта, няма беше страх. Аз ме страх от Бога. Ако мълча, вай за мене. И зато и Бог ме запазил и казва, ще говориш. Вече бяхме заснели няколко беседи с легендарния отец Георги от Жагларци, когато на 15 януари 2015 година научихме, че той се е простудил на богоявленските богослужения, легнал на смъртен одър и предсказал своята предстояща смърт. Десетки негови духовни чада са надошли отблизо и далеч и чакали на дълга върволица пред стаичката му, за да се видят за по 1-2 минути със стареца и да си вземат с Богом с него. И ние тръгнахме от София към Добруджанското село с надеждата да го сварим жив и да вземем неговата благословия. Над вечер, докато пътувахме, ни се обадиха, че стареца съвсем е отпаднал. Близките му са преустановили достъпа до него и няма да можем да го видим. Духовните чада на отец Георги са се разотишли, а в Жагларската църква Свети Георги ще се отслужи молитва за отиващия си духовник. Светите славни, добропобедни и мъченици на преподобните и богоносни наши отци на Стита Равно, апостолни и на български простители Кирил и Методи, на светия благоверен цар Борис Михаил. Да се помолиме за нашият духовен отец Георги. Да се помолим на Бога да бъде неговата воля и да се радваме за това, което има да се случва, не да плачем. Духа му е тук. Духа е пратен на всички да го каже. Покайте се, брати и сестри. Вие защо не му попречихте да не служи на Йорданов ден и на Иванов ден? А, не. Нямам право. Може да не може, но ще може. Но не може да се. Може да не може, но той може. Как? Ще служиме. Сутрин, като стане на вижте, умира. Брат Димитре, аз трябва да служа. Няма да мога да служа. Той запаха и я запаха. Няма как да мога да служа. И каза, оставите ме, аз да умра. Никой да има закача. Аз покържа ръката и това държа. Брат Димитре, ръката ще иска. Слушай, ще кажеш на моите синове. Няма да му обичат, с дрехи, каза Локсоза. Ще ме обличете старите дрехи.
Тук идваха ли хора да се сбогуват с него? Идваха ли много хора? Но... Братя, какво да ви кажа? Ото много народ. Няма брой. И той казал, няма да пускате други хора. Да, моята душичка каза и ги вземи, каза Бог. На сутринта ми казаха, че отец Георги се е съвзел. И цяло чудо беше, че през стаичката му нямаше никой. И той беше готов да говори с нас часове наред. Njegovići, stoji se upredio vreme, koga je kak da prijema. I sega, čakam se česa, Bog milosti. Той знае. Бог се определил на земята един беден свещеник. Какъв той да не бе? Той му дава власт. Той му дава власт. Той най-напред всички апостоли даваме власт на тях и до сега и на нас грешите. Каквото свържите на земята, ще бъде свързан. Той е избран от утробата на майка си още да бъде служител на Бога. Бог ще избира хората. Той е избран. Господ избрал, викам, без книжите от Галилейското езеро, а мене ме избрал, викам, Караманското езеро. Аз съм викам родом от Северна Добруджа, от Тулчинския окръг, от едно голямо село, българи, 1200 къщи бяхме българи. И от последно потекло съм, от последно бедно семейство. 5 сина викам на нашия баща и 3 дъщери. Баща му е бил бущар. Целият му род са били преселници в Тулчинско, Северна Добруджа. Бабата на отец Георги е била рускиня, а нейната сестра е била монахиня в близкия монастир. В Румъния шили му вкъщи на Коледа на Саме. Двама човека. И ще запим. Стява Сосрасаре, Стява Конкономаре, Стява Луменяза, Шия Девиряза, Щаска Скората, Пилно Виноват. Пим. През 1940 година, след Крайовската спогодба, Южна Добруджа била върната от Румъния на България, а българите от румънската Северна Добруджа били преселени тук. И дойдох тук на 17 години. Те тук живели хората, значи турци, българи, значи кръщик. На 15-16 села бяхме пръсати. Така семейството на Георги Пейчев се преселва от родното Караманкьой, Румъния, в южнодобруджанското село Омурфакъ, населено предимно с турци. Преименувано по-късно на жегларци. Като дете е бил много силен, такъв много ревностен и много със силен характер. Той с две думи е бил разбойник. Той е музикант, като младеж, свири на гадунка. Между младежите бил номер едно. Той като е войник, нямало кой да го беди физически. Значи в казармата всеки ден 5 кубика земя трябва да изкарам. Той е 12 часа, нормата не го изкарвам. В Румъния е учил какво е учил, не знам, доидва тук в България, като почва да чете Евангелието, но там коренно се променя. Той от малък, още преди
да дойде този период. Той е събирал младежите, говорил им е, имал такава нагласа да ръководи духовно хората, да им помага. По нивите ходил, четял им от Евангелието. Но според мен това гонение усили пламък още повече. 48-9 година преди да се ожени за майка ми. Почва да ходи на църква, да пее на клира, да чете и така. Това са години на съдбоносни събития. Втората световна война, 9 септември, първите гонения срещу църквата, утвърждаване на атеизма като държавна идеология. В тези тежки времена Георги Пейчев редовно се черкува в съседното село Орляк и през 1948 година става певец в тамошната църква. На следващата година той се задумява, ражда му се дете, след това второ, трето, четвърто, пето и той изкарва прехраната им с тежък физически труд. Земеделие, правене на тухли, вадене на пясък, чукане на камъни. Имаме с брата ми по 1000 кубика пясък изваден на година. Така и сето го праш, а продаваше 3 лева, на нас нанасеше по 1,20. 60-та година голям берке беше. Вземал 3 тона жито. В началото на 60-те години комунизмът е в своя апогей. Това е времето на емблематични успехи в космоса, на глобално политическо разрастване, на творческо разкрепостяване след сталинските репресии, време на еуфорична вяра в прогреса, която обаче води до нова вълна на гонения против църквата. В кой миг си бил най-щастлив? В най-голямото критично положение, когато ударя тогава, значи, голям акция на безбожната власт. Що свещениците да се хвърлят наши красави. Хвърлите, каза лицата. Те никой не им се опря на тях. Тошовския, хвърли разто, хвърли го. Нашия телевъцки е такъв на еродиран, начетен, да ти е драго да го слушаш, хубаво. Фали раз. Той се обеси. Нашия тук, свещеник. И него. И той фали раз. Те се фърля расата. Отстъпиха от сатаната на двиги. А Господ казва, аз се облича пък и един начин нищожен да вземе картечната срещу тях. Палите Бога, посветиха го, палите го в утвърждени сили его. Иронирани, богослови, познали, фърля разата. Няма недостатъчно, значи, вяра. Останах аз като значи един певец тук от църквата. Аз имам 14 години певеческа служба, даже преди да стана свещеник. И викам, Боже, аз рекъл, не съм достоен за този сан. Не съм. Но за Тебе всичко Божо. Помогни, казвам Господи. Аз съм ден още за свещеник. 54-та година. Но обадях ми се от Светия Синод, че нямам достатъчно Образование. 62-та година, май месец, питал адвоката, той каза, ще вземеш двама свидетела, да потвърда, че ти си завършил 7-ми клас в Румъния. Да.
Решава да се яви в съда, в тяга. И отива и казва, аз съм водя свидетели и казвам, че завършил основно образование в Румъния, ама няма никакви документи. Сега съдята ли, аз ще изпитвам. Съдията бил Фердинанд. От Румъния съдия. Ще вземиш документа, каза след малко време. Ще го положи. И с него документ се направих да вляза в семинарията. Бог по укората. Хвалите Бога, възхвалихе Го, хвалите Го в утвърждени сили Его. Къде учиваш? Реко, вижте какво. Аз не съм дошел с вас да се разправям къде учим. Аз ви казах. Аз учим, значи казвам в семинарията. Да служа и към на хората. Няма. Тази молись. Мне ги затваряме вече. Видят школу фурля разад. Те горки, те не знаят, какво правят. Тя се чули къщима, остаеш кай с толкова деца. Не бой се, Бог е за нас. Ако лежа, казвам, 3 години болен, поганно. По-добре ще бъде на тебе. За Коледа те ще напуснат, казвам, сега 12-15 дни на ваканции. За Великден пак ще напуснат. Аз като дога няма да лежа. Аз какво завършил да. Пък през лята ваканция, казвам, техни месеци и полина са. Майка ти, как ви е гледала вас, докато е до семинарията? Тя беше така природна, много умна жена беше. Много, и много работлива. Тя беше страшна домакиня. Лятно време тя отглеждаше по 120-30 пуйки, гъски, кокошки, отделно лузя. Правя си туфли на къщи. Пък аз подготвил, значи, материал за туфли на къщи. За време, като дойде време да отивам в семинарията, Продавал туфлите. Моята баба, ах, каза, няма да видя туфля на къща, каза. Аз заминал семинарията 62-а година. Това е преломният миг в живота на Георги Пейчев. Когато на 39 години той оставя жена и 5 деца, за да навлезе в недостъпния свят на семинарията, тя е всъщност най-важното духовно средище в България. Прокудени от София и запратени сякаш на заточение сред скалите в близост до Черепишкия монастир, тук се събират високи духовници и богослови, които създават истински духовен разсадник. Той се движи всеки ден с или с дядо дядо Тихон, или до дядо Герасим, или до дядо Кипремечи. Имат духовници, които му дадаха голямо възпитание. Особено дядо Кипля. Химик, физик, математик, астроном. Човек уникален. Той като излезе на пенсия, направи се, значи, палатка. 14 години живя в Черпишкия хан. Отпред има само пусато един брезен като врата. При мене каза, бяса на мали ли каза, повече каза мишки. А си ме преглизали, каза радост. Но каза, като отивам за вода и връщам се, виждам, каза, пелянка. Виперка. Отровна. И викам, Господи,
изпрати ме от тези няколко да ме очистят палатката. Да. Отидам се кара палатката. Чета си Библията. Виждам, казвам. И да каза шест. И да чест. Едната казва сърдата по главичуса. Тя команда вече двете. Долу казва тук. За 24 часа повече няма. И пак се прибра. И реко, на свети Герасим лъв му слугува. На свети Серафим Саровски му слугувала мечка. А пак на тебе слугува рази земите. Дядо Киприян, като влив класа, Бог каза да го благослови този мъж, дето дойде каза от Северна Добруджа. Голям пример е каза, не донеси каза това. Хвалите Бога, Господи Хего, хвалите Го в утвърждени сили Его. Пока сваля пясък, като съм умрал от пясъка, взявам книгите. Изкарвай за окъщи, изкарвал значи за семенаята. И за 3 месеца време, колкото съм бял тукачка, изкарвал 1000 лева значи. От пясъка ти 1000 лева бяха пари. Да. И на заплата беше измисли 8 лева. Наставника ми беше в семенаята един дядо Синеси. Той ми беше изповедника. 64-та година взимал момчето с мене. С отец Ян служи ми на една маса. Син и баща са храна ми в семинарията. Фана ми се, значи, 13 човека, значи, в семинарията. Ние останаваме 6 на матурата. През 1965 година отец Георги е ръкоположен за свещеник. През юни той завършва духовната семинария и тръгва към Жеглярци. Тогава, като се връщаме, отец Ян се с мене беше малък. Един човек от деса зададе. Тя кай гарът си залязала времето. Тя се изпяла капитан. Та или? Между ЖП гарата и автогарата, аз ще направим митинг. Поизпряя всичките да слушат какво ще излезе. Между че. Реко, слушай, припаши се, казвам, като мъж. Аз ще те питам, ти ще ми отговаряш. Човека господар ли е тук на този свят? Или не е господар? Каза господаре, що ме той е господар, ама говоря силно. Що ме той е господар? И слушат всички. Той ще бъде мощен, силен, да отворят тези елемента, които го застрашават. Кои са ти? Старостта, болестта, смъртта. Той може ли да го отстрани? Мълчи. Човече, човече, разуми се. Искаме ли не искаме, додъкме на този свят. Не по наша воля, по волята на Твореца, който е благоволил да съществуваме като Негови чада и да го познаваме. Ние сме отреден за вечен живот. Хвалите Бога, Господи Хего, хвалите Го в утвърждени сили Его. Дойде един, сили неясно. Ох, каза лоши. Ти каза, гледай какво направи, каза тук. Митинг. Ние каза, гледаме да затулим, каза, тази мисия за Бога са, такова, а ти кая поудигна, каза. Не съм мълчал, братко, нето по улака, нето ниди. Питам на този учител от Търновския край, гледам това, каза, тъй млад, как се заблужил да станеш, каза, свещение. Леко, защо? Защо?
При първото ни посещение в Жегларци, тръгнахме с отеца от неговия дом към бащината му къща, превърната в храм Свети Свети Кирил и Методий. В Жегларци, някогашното Омурфака, никога не е имало църква. Затова през 1965 година, след като вече е станал свещеник, отец Георги решава, заедно с брат си Атанас, да подарят бащината си къща за църква на Жегларци. Разбира се, това ще срещне силен отпор от страна на властите. Стоим пред смъртния удар на отец Георги и пред очите ни той преживява отново ключовите мигове на своя живот. Аз съм направил този колиб. Какво ви причина? Казал на прокурора. Аз съм рекол свещеник. Свещеник от Жегларци. Нямам право, викам, да направя баща на си кабинет за кабинет за цар. Ние казах, готовите църкви, гледаме да ги ликвидираме. Той каза, строил, каза, нова църква. Аз рекал, не съм строил нова църква. Това е начин на моя баща. Нямам право, викам, аз да приспознавам, значи моята къща, викам. Ама ние каза нищо. Вие може не щете, пък аз го искам. Секретара. Аз каза, ще отида да я съборя, каза. Дори кай киврите ще драсна. Драсни, към те са горяли, към църковите, към 500 години по турско робство. Дали да сега ще гори българска църква под военство слънце. Дженко се каза, ще дяде. На държавната сигурност. Ти каза, вярваш, ще каза у Бога. Събираш, каза тук, старте, жен да ги заблужаваш. Какво ще ви кажа? Сигурен съм, каза в Бога, толкова, както едно прави две. Две и две правят четири. Дори съмнявам се от тези числа да викам, няма да му излъжат. Колкото в Бога не се съмнява. Той се прилапа жунти, значи, от миберето. И събрава се тук вече много. Казвам ви, ще отворя да видите какво представлява фатре. Обаче вика фатре, цигара няма да пали ти. Обади се секретар. Напротив, каза фатре, ще запаля две. Ето реко. Причината, която няма да види. Ние казваме, ще направим протокол, ще запечатим. Вашите печати не важат за мене. И 100 печата да ги турите. Не важат. Че църквата, която е път, мост и кораб, провежда човечите от една страдална страна и привежда в вечни живот. Тя вика не е търпяла печат и няма да търпи. А ако беше, викам, от начало църквата на първи места, ти ще бъдеш първи. Нямаше да има за мен място. Но сега църквата остана подложена значи, на властта и ти вече гордей за съдаше силен. На тия сили, както бях, и двамата да бях останали, няма да ми се оправят. Че ако не беше църквата, Русия нямаше да я има.
България нямаше да я има. Полите Бога, Господи Хего, полите го в утвърждени сили Его. В същото време, когато отец Георги отстоява правото си да превърне бащиния си дом в църква, русенския владика, подложен на натиск, предава храма на Всички Светии в Русе на градския народен съвет. 10 години по-късно този храм ще бъде разрушен, а на неговото място ще бъде издигнат пантеон на възрожденците. Господи Боже наш, Ти, който благославиш, оние, които Те благославят и освещаваш тие, които се надяват на Тебе, спаси Твоите люди и запази изпълнението от Твоята Свята Църква. Сънова мама, моята мама, като дойде преминена, облечена е монахини, припасана с вас. Да долка е да ти кажа, че говори у Калофер. И там каза Валентина Друмила. Ми каза да ти каже, да иди за напреш Водосветлов и Делечи ми. Той пък не Делечо, племенника ми беше болен. Не го висим. Той имал много духовни подвизи, молитвени. Той всяка вечер се моли. Нощна молитва, тя е най-силна. И имал нападение на демони. Също като светиите, подвижниците. Легнал си. Без молитва. Сънува. Че? Той цили нещо против мене. Докато помислил така, отори очите. Тръма се фърля отгоре ми. Тръма се фърля отгоре ми. Кандилчето го е. Казвам, господин, не му оставай. Не му оставай, към те сбисви. Тръмата натискат отгоре, ама колкото съм моля, наче, изхвърлям ги. Ставам. Като станах, двамата избягаха. Остана единия. Държим се за ръцете. Аз го почувствам. И очите ми към Бога. Господи, не му оставай. Моля се вече. Като разбра вече, той силата ми се увеличава. Избяга и излези. Аз панал към. Благодаря ти, Господи. Че ми помогне, казвам. Че стрити би слави към децата. Той с мене стана, бе. Стана, бе. Явно, как се с вас говори. Той зато и казва Спасителе. Молете се да не паднете в изкушение. И най-вечер лягам си и казвам, Господи, прати ми, казвам от небето, викам радост. Лягам се, заспивам. Виждам, ги идат. Моята кака Мария и Леля Кръстина двете. Рекал, како? Ама пита ги му плашено. Знам, къде се. Рекал, как е там? И Геньо кака. Каквото сме говорил, чекай, там си бил. И тати му се дал да види жилищата, небесните жилища. Каза, такива красиви, наредени, подредени, така хубав уют, казва, така наредба не съм видял никъде. И на тати му се дал да вкуси от небесния плод, каза, такъв духовен плод му дал Спасителя, защото казва, цяла седмица ми беше сладко в устата, на земята такова, каза, сладко грозди, не съм ял никога при живота си, дало му се да вкуси от него, представете си. И зато и дякон си. И от това на свет не вече начинаме да въвеждаме наши други ученици.
Че и други, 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 и други. Като дой Коляда тук, това вече са на отпуска. Тук ставаше семинарията. Имаме от тук, значи, 20 защитеника. От тук, от той гнездо. От тук, от той гнездо. Цяла България блокира и ми се стои силама от Бога и тази. Партийният секретар от Добрич. Абе, разбрай ми, каза, че тук има да си каза, много ученици каза. Искаме да знаем тези ученици, каза, как постъпал семинарията, каза. Който иска да отиде в семинарията, никой не може да го спре. Абсолютно. Аз ги опътвам. Искат от мене, значи, опътвание. Обаче, че си не така. Аде да подготвиш един кай за двама тук. Рекваме нас, у България, дето няма свещеници, дето няма... Там да не мисли. Ама ти кай за България ли мисли? А! Че какво България сам, викам, да не мисли за България. Вие сте, викам, много добри. Много добри сте. Аз съм разбойник. Аз съм добър човек. Ако искате да ме разберете, че съм такъв, съблечете ме раз, живете ми към на гърба, ме иначе ме ушла рано. Не съм добър човек. Но! Тук им проповядваме, че тези хора, които имат вяра в Бога и са злодейни, Бог ги привлича. Тази благодат, която и в мене сега, дето виждате и казвам, мили, ако и във ваше станете ангели подолу. Вие отнехте ли ви към вероучението от училищата? А? Отнехте ли? А пък ние искаме наши деца да бъдат възпитани, образовани по-християнски. Къде? Директор Добрев. И той ми казва, ти кай мислиш, каза, цяло село, като тебе да мислят. Добрев, не искам само цяло село мене, като мене да мислят. Искам цял свят, като мене да мисли. Четирима брата, снимаме 20 деца. Да. От тези 20 деца, 11 са свещеник. И аз със сел 12. Разбрай. Един обикновен селски свещеник да създаде в едно забутано малко селце Добружанско, да създаде цяла школа от духовници, свещеници. Голяма сила ми даде нашия свещеник. Голяма, голяма. И са радвам, и са радвам, и показвам вече на Мишан 80 години. Голяма сила ми даде. Моята вяричка, Кришна вяричка. Защото, разбираш, аз съм неграмотен. Казвам, Боже, аз тук пак изгреших. Боже, тук пак изгреших. И се казва, брат Димитри, ти не мога оставаш. От 400 година. И ние с него, разбираш, сме живели едно днескашния ден. И към оче, моли се и за мен грешник. Ти ще отидеш ми, ти не оставаш тук. Само влизайте от църквата, не го оставайте. Дали ще има свещеник, дали няма свещеник, книги са там. Сани силни от престоли и въздигна смирени, главни е спълни с блага, а богати от прати без них и що. Шестнейшую херовин, славнейшую, без сравнения серафим. Господи, сыны, народ мир, Суусе Христа и святия. Господи Боже наш, ти който благославиш, спаси тойте люди и запази изпълнението от Твоя църква. Понеже от Тебе слизат всички небесни добрини и на Тебе слава въздаваме.
на Отца и Сина и Святого Духа, сега и винаги во веки веков. Тъпка на мачка не беше вярата. Мене мадлазаше той нещо. 69-та година, 4 февруария, дадамо о прокуратурата в Добрич. Тяхната цел беше тази. Че са се един замах, гледаха да махна цялата църква. Най-първо мене извика. Ама там, като учили Георгия, дран! Вратите се блъскат да те оплашат. Рекъл Сатано, няма да ме оплашиш. Отец Пейчев казва, признаваш ли се, каза виновен, че си убедил, каза властта. Си убедил, си ги направил. Да, рекъл таки вас. 70-та година, когато идва Димитър Тодоров и Димитър Кичуков, по това време беше такъв на вероисповеданието. Той го имаше разправи много с него. Защо не съобразявате, каза, съвременния живот? А че се създаде, каза, един конфликт в целия Толбукенски окръг. Та са наложени от София да им да го правят. В момента за кого съм спрятен? За кражба ли? За нарушение ли? Не съм ли изправен аз пред вас, тук и всички да слушат, че в България не имаме ли някакъв свобода на вероисповедание, или нямаме? Или така турил съм и към чатала на врата, натискаш гестаповски, душмански, и валиш, валя пред, и пред народа, външни държави. Свобода! А там много глупо. А там най-много глупо. Казал тук на събраните. Нищо ли къл няма да можем да му направим, но аз сега като мина през Русе, ще нареда на владика да го измести от тук. Той бил, каза, беден човек. Ще му дадеш най-хубавото духовно инорие. Щото бил 6 деца и те. Ай, тук ли къде ще го вземеш при тебе си? Димитър Тодоров беше рекал на владиката. Ще му дадеш най-хубавата инория, ще го вземеш при тебе си в Русе, ще му дадеш апартамент. Но от тук ще го махнеш. Да оставя тези деца, викам тук, значи подготвени за свещеници и да избягам от тук. Ти ще кажат на нашия дядо поп, избяга, остайна, никога ще приеми. Да отида там, няма да мога да служа. Защото съвестта ще ме боли. Що оставят им усети на вълците и бягаш? Оттам вика, дядо Владика, ти измести ли той свещеник оттам бе? Марш навънка и на него бе, и на него, на Владиката. Какъв си ти Владиката бе? Един свещеник да не може да изместиш, че ни казва, ако не можем да изместим, каза един свещеник, каза, от той мислодето той на мест. Къде остава? Престижа на властта. Тогава дядо Софроним казвам. Ами престижа на църквата, къде остава? Идва дядо Лерика на ден на Марин ден. Рекал дядо, няма да им остапаме към ятичка. Ама ти ще съдят. Да ме съдят, дядо Лерика. Да ме съдят. Ти кай да си монах, както да е. Ами тика има 6 деца. Рекал дядо, децата не са моите. Не. Аз не съм способен да кажа, че аз съм ги създал. Той ме ги подарил. И той се грижи за тях. Той чука камъните. Той вади пясък. Той вади всичко. Не води. Той допринесе много на дядо Владика. А пък не на безбожника да му се почине, да му се... Трябва да умрем. Зайше. Моята уста не е млъквала. Моята уста не е спирала. Ако мълча, вай за мене.
И затой Бог мой запазил и казва, что говоришь. Они держим, казва, за бедники. То и на последнем беде. Еще не лица им. То и те лица. И схранился с чукой на камоле. Со спясно хвалился. Не все изложим сами. Может, держим за бедники? Не за бедники. Те вещи против Бога. Те не дода против капитала. Те дода против Бога. Так излезли у церкви, то я долу та церковь, излезли у церкви, но я ще спокоен. Така у нея бесове излязаха и те, и му викаха, нали се разбрах ми каза с теб. Той е казва, няма какво се разбирам с вас. Так беше млад, някъде към 40 годишен, вървеше много спокоен, много така. Ти казва, впечатляваш с една тържествена физиономия, като че ли е победил най-големият световен републикански борец в пълста на борбите. Но горкия писах ми го много пъти, тримата братя, дали не са го били, дали не са го мъчили, дали нещо не са го изтезали. Нищо не ни казах. Може би се страхуваше да няма от мъщери. Ако не е тая вяра, мен, тези, които са мъчили моя баща, сигурно по друг начин ще разговарям с тях. Аз съм научен на църквата и на работа. В това време паричките бяха по-скъпи. 66-та година. Рекол, бабо, искаш ли къща? Туфлен. Покунат беше с кирпич. Във времето, когато води всички тези битки, отец Георги построява със собствените си ръце нова тухлена къща за многодетното си семейство, което изхранва с работа в пясъчната кариера. Но и тук предстои тежко изпитание. На 31 август 1970 година 14-годишният му син Иван, вече семинарист, слиза да помага на баща си в тунела с пясъка и върху него се свлича лавина от пръст. Докато му каже, бягай, моето очи, пред мен се изтъпанчи само една голяма пламена, значи пръс, то от дупката, първата ми молитва беше тази. Може, реко, оживи го. Ами сега, дадал хора, ще го насечете, не знаете откъде да го тръсете, и аз не знае. А че с ръце, рови от тук, рови от там, не му давам да взема, ще го насечат. И тъй ще даде го да ударя върху главата му. Отгоре му има пък един камък над кръста му да се случи като пещерка. Като му дигнал, значи малко главата, изхърка. Баба така, кой у меня, кой. Не го знам, живо ли у меня, какво. И се запали една свещ и учили удоволствие. И излезе една лекарка, оттам плаче. Но не всяка е туди, тека и няма ли баща, няма ли майка, няма ли. Вярвай ми. Лежал на деку и плакал. Плакал. Господи, ти си правил мълчуница. Не слагай ключ на устата. Тези безбожници към няма вече да се обадя на тя. Ще ме засяга, що го усадя. Като съм мръкна вече, оттора си очите.
вода, вода каза. За една седмица го изпи сега. Като отидало другата година, пред дядо Тихон, каза, че да, чували сте, каза, чест ми каза, как Господ е вършил чудеса, ето вашето каза, другаче, извършил ту чудо. Гражданския ритуал. Казва, сега казва така да се разбере. Няма да ходите до гробищата. Опа, умния пак един друг дядо. Взимат полковника от МВР-то. Партийни секретари, кметовци. И вика на мене. И лати каза, малко да си поговорим, каза в себе. Реко ще стане. Да се свърша моята работа. Това може да говорим и три дена. Такър. И за полковника да заде респект. Оче! Илабе, малко да си попърказаме с тебе. Айде, реко ще дойде. Дай му какво ще бъде в това приказване. И аз му държа токълто. Вие знаете ли, каза, на коя лас служите? Знам, напълно знам. На Бога служим всички. Вие волно, неволно, викам, служите на Бога. Вие ще казвам човек на МВР-то. Вие ще вътрешен ред. На гражданите се подсигурява два ритуала. Един ритуал, казвам иначе, от памти век, това си наше църковен ритуал. А другия излезе и викам по-късно сега изходи. Ако някой не иска свещеник да такова, да взема него. Братко, умаля. Ако ви закарате, казва, свещеника до гробище каза, ще уволим керанка. Ех, ръко, това ли комунизма? Да уволнялся. Имаш един там, Димитър, нашия поп казва, отиди вече. Ще го убие. Дръпни се кашата с мачками. Смачкайте, ма викам, да имам оправдание пред Бога, че съм смачкани. Ви, които казвам, са отдръкали от Бога. Ако не беше църковата, ще да носи, викам, всички фесови. Ако български войник назад не знае, то Христове са особ назад не знае. И този човек сега, дето полковника, той в Терия, църковен настоятел. Църковен настоятел. Като мина той време, като дойде вече 89-та година, идва тази, дето искаше да ме мачка, с музика на Георгиоден. Питайте от дядь Георгиевича напред. Да! 89-та година, като дойде смяната на властта, ти как го почувства това? Те бяха християни, поради страх от чужиите. И почувствал ги, че се заслъжедява. Почувствал. Дори и сега пак ги почувствал. Остави ги нека да се върнат към Бога. Да не ставаме ни пречка за тяхното спасение.
да и сега били преч. Аз спомням думите на Спасителя на кръста. Прости им Боже, ти не знаеш какво прави. Аз го потърсих като човек, който е страдал по време на атеистичния период. След това обаче, това ми се видя една сянка, едно по-второстепенно нещо и аз видях истинския духовник. Святий Боже, святий креп, святий безсмертный нас. Святий Боже, святий креп, святий безсмертный нас. Святий Боже, святий креп, святий безсмертный нас. Слава на Отца и Сына и Святого Духа. Господи Иисусе Христе, обичну ими. Состоя без начала отец и благи, животворящ Твой Дух се и всякога и винага ми. Когато отец Георгий разказваше, без никаква гордост и без скромничене, епоса на своя живот Христа, осъзнахме, че всички гонения, с които оправдаваме нашето малодушие, при него само въздигат личността. Но главното в подвига на този воин Христов не е неговото безстрашие в битките, а любовта му към нас, молитвата му за нас, 50-годишното му ежедневно служение на Бога и на ближните. Амин, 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 амин. Смирение и молитва. Това две криле, на които той се издигна на голяма висота. И най-важното, не съди никого. Образ на истински свещенослужител, скромен молитвеник, почти свят за мене. На всички пожда, защото аз не мразя, значи човека мразя врагът на Бога и на човешкото спасение. Гледай ги към хубаво. Нека един да се оплача от мене тук. Пред тебе да кажа. Кога аз да отида в съвета, или където да бъде, и на пътя, да съм ги срещнал, аз да не ги поздрава с дълбока, сърдечна, братска любов и с усмивка на уста. Здравейте, братя моли! Аз от радост към Бога всички си го и сега ги обичам. Като се моля на Бога за всички покойни. За всички покойни. Знайни и незнайни. И ги сънувам вечерно време. Хубаво, той ма гледат радост, само аз не ги познавам. Аз не ги познавам, защото те са много. И сънувам, че ма гонят. Е, виждам в града, едно велико здание. Моите гонители са там. А кака ми вика, аден брат кога. И казвам, моите гонители казвам са ети. И кай, минали са моли за тях. Затова не можем да мразим човека. Човека не може да мразим. И когато е, че Бог казва да създадем човека по нашия образ и по наше подобие. Ого! Тук е голяма работа. По наше подобие, наш образ безсмъртен. Дъхън. И той получава от Бога, значи тази сила става вече лично
нашата душа е небесен образ. Не виж какво хубавичко начин да украсил човечите. Какво хубавичко не наредил. С две ръце, умствени способности. Той действа, а пък той работи. Чудо. Виж. Човек само да помисли за себе си и веднага се доближава до Бога. Веднага. Чудо е. Чудо е. Негови сме. Никой да не се плаши от нищо. Негови. Чудо е. Хляб едим. Вода пием. Чудо. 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 Тогава ми са дали изкушение голямо. И зададал се под таване три четири кони. И ангелите ги държат така. А свети пророки ги хайде! С нас, Георги. Малко остана да му дали кололото. Изповядвам се моята вяра, че за Бога, както едно, едно прави две, и две прави четири. И оттам вече, от този голям глас. Ако не беше църквата, ви щяхте да носите до сега фесови и сетки. Даваш, даваш, балкан зело, хубаво вяна, на турска вяна, море, дава ми ръцете, хубаво вяна. Това е наше. Какво да им кажем на младите хора сега в България? Ще им кажете да си пазят вярата. От нищо да не се боят. Ще им показвате пътя на спасение. Ще им показвате пътя на спасение. Този е пътя. Този е ориентира от Бога дали. Вярата тя на наводи на огромна наша красота. Затова сме утвърдени. Вярата за там учиваме. Друго всичко речи просипим. Това е наше живот, брат. На земята малко ще пострадаме, малко ще пострадаме. Ама смятваме, че той учива в вечността. К
към вечния живот. Представи си тази любов. И то без край. И то без край. И то без край. Този живот Господ, Господ не го дава даром и радост. То без край. Тате, дай да те заведем в болница. Той вика, аз там повече работа нямам с болница. До тук бях. Моят път е извървян. Само се чакам деня и часа. Така беше. Това е предпоследният път на Христовия воин. И всички ние с вас, които в този миг изпращаме татко Георги, сме част от неговото нарастващо семейство. Всеки един от тези наши брати и сестри носи своя разказ за отеца. Всеки принася своята тъга, своята радост, своето с Богом и своето довиждане. Сънувам нашия брат Георги, със тело ли бях, весело ли бях, бях, как бях дигнат, намирам се, значи, в рая, дето жилища много, тъй както ви казах, тот се го видя, даде ми се един сел към грозди, тъй се го видям се. И реко, то викам на земята, има сладко грозе, ама тук голяма радост. Един друг каза, на тютка слуша, реко аз имам. Сълзите и вашите дето проливат, Бог да ги приеме и да ни прости, що тук на земята, откъс сме се родени от първия ден. И до последния ден трябва да се молим да ни прости. Прощаването е голяма работа. Аз от него го получил разбирането, което го имал в мене. Той е много малко, много малко разбирането, което не може да се разбере и да го описват и какво ще да го правят, но аз го получил от него и затова аз няма да го оставя. Няма да го оставя. Няма да го оставя. Година и половина след кончината на отец Георги, третият му син, отец Марин, сънува чуден сън за баща си. От
подари им се голямо съновидение за столица. То отвори очи, оживя. Вот той бавно отваря вратата и вижда при нас. Ей, слава на Бога, каза, да знаете, направиха макай светец. И ме причислиха, каза, към лика на другите светии. Излезе от устата една голяма капка кръв така и му потече по устрите. И казва, за това ли, че е истина, и ви дам казва, за мен и я. И ви казвам, за да запомните добре, гроба ще ми го отворите на 12 годишната ми. Бог е океана, ние сме капката. Чудо! Те питали, значи, дядо Киприан. Как се обяснявате, каза ви за Бога? Ние казвам, много лесно се обясняваме за Бога. Бог е непостижим. Ние следим с нашим. Ние казвам, за свято вярваме в Бога. Бог съществува и ние чрез Него Той не е създал. Не изпълняваме Неговото слово. Това е. Като се викам силен, като се мощен, що се предаваш там да слениш оковчак да лениве? А? Що се предаваш? Малко си били на земята. Малко си ми служили, а сега ще ви дам пак много да живеете. Защото той не знае, че не си мисля. Затой, моята вяра от детенство. Айде, моите мъщи. Айде, дядо Господа, ви дава здрави сили. Че давайте да споделим, която според Божията милост да бъде на вас, да ви даде дълбоко старост, да се насити на земен живот и като ви отвори вратите, начи да влезе от садството.